последните 250 метра на първа позиция излезаха през индивидуалните неутрални спортисти, следвани от Турция и Молдова в трети коридор на трета позиция. Leading the way in sixth AIN. Много спорвана борба. Почти 3 лодки са финишират заедно. Нека да видим всъщност какво ще покажат официалните резултати. Да, първа позиция за състезателите от 6-ти коридор Антон Федотов и Варвара Шербакова. Те са следвани от Исусу Карван и Мохамед Силак. И трето място за молдовците от Дарица Макан и Лев Лунин от Молдова. Това бяха трите първи лодки в финал Б. Final B, first place AIN, second place Turkey, third place Moldova.